Има 10 мощни истини в живота. 1. Мълчанието е по-силно от това да се докажеш. 2. Когато доверието е нарушено, извинението няма значение. 3. Контролирай действията си, когато си провокиран. 4. Когато си честен, губиш хора, които не те заслужават. 5. Красивото сърце струва повече от 1000 красиви лица. 6. Малък кръг от хора, личен живот, ясен ум и щастливо сърце са безценни. 7. Ако някой те предаде, продължи напред. 8. Спри да премисляш. Не можеш да контролираш всичко, просто го приеми. 9. Ако някой е достатъчно глупав да си тръгне, бъди достатъчно умен да го пуснеш. 10. Истинските приятели са рядкост. Ако имаш един, си късметлия. Ако и ти мислиш така, напиши да в коментарите. Последвай ме за още подобно съдържание на български.